искам да връча на нашия главен изпълнителен директор една реликва. ДЗИ е основано на 27 юни 1946 година и моят подарък е една застрахователна полица, една от първите застрахователни полици, издадена от дружеството в град Варна. Това е един много ценен екземпляр. Скъпи приятели, за мен е огромно удоволствие да съм във Варна и да празнуваме заедно 70 годишния юбилей на ДЗИ. Нека тържеството да започне сега. Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I'll let you down. Is it too late to say sorry now? Искам след всички тук, за да поклонясме заедно. Прекалено истинско, за да е безопасно. Може би се питият да предвидим какво ще стане и буквално ни е ясно. И без да видим бъдещето ти си сен, през който вероятно бих изпаднал по линия. Толкова ми се личи, че се разтъпя и както чети мислите ми, ти си Лаборатория допълнителни причини за катастрофа. Никога не можливо, но гордо, защото само с когото може да струшиш неглода. Шанс ни е да знаем, любов подаем, да не си говорим глупости, защото съзнаем. Христовиц, ура, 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 Христовиц, Едно, две, три, скачай, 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 дай, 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 хей! Ода, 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 хай, ода, хай, хай, ода, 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 да, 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 хай, ода, дай, хай! Било било, края на работното време е дошло, караме да кажа било, караме да кажа си било едно, запомниме с добро, било, Богания почерпия едно по едно, Арабия в хартия, кажи що едно, целния защото било, дай, хай, тук е така, дай му не го мъчи, дай му сега, само да се бързо не стига нощта, искам на плаги на сутринта, тук е така, спрете земята, искам да сляза, да ме няма няколко часа, маска спадай, каска дай, влизам в часа, не ме занимавай. Хай! Хай! Кратко кръщена премиера, освободи се. Ополега малко, рипате като пилци. Работата си е работа. Да не забравяме, че идват празници. Скачай! Ръцете горе, хей! Ръцете горе, хей! Само ще го казва колко си лоша. Преценя си добра и послушна. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля, хей! Алелуя, бейби! Не ми това е.